Здравейте, днес ще ви покажем трик, който се казва The Great Tърсин, представен от Марти Кейн и създаден от Адо Комбини. И сега ще махна една карта и да кажем, че е валето с пътия. И сега ще държим и така настрани, даже зрител ще обърне. Държи в ръцете си, ако искаш. Ето, покажи на зрителите. валет. Сега, аз ще отделя половината карти, някъде толкова. Така, сега ще взема тези карти и ще правя така. Слагаме на обръщам. Нека се да сложи своята карта ето тук, да я обърната, ето така. И сега останахме с една карта. И тя е валето пика. Сега ще кажем как става този трик. Значи сложите валето пика на 16-то място в... това вале ще го сложим някъде по средата, след това ще го извадим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и на 16 място слагаме валеле пика. Сега, казвате на човек, ето правите някакво фалшиво цепене, за да го измамите, нали? Ето още един път. Ето така и вече мешите. И вече 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Валето още е там. И сега, нарочно казвате на човека, че ще извадите някаква карта, но вие всъщност изваждате валето с пътия и слагате ето така, без той да гледа каква е картата. И сега цепите някъде половината карта, няма значение колко, и ги слагате ето така, останалите. И сега слагате една карта тук и обръщате. Запомнете, винаги първата карта трябва да е с лицето надолу. Да, първо трябва да сложите карта и чак тогава да обърнете. Ето така, слагате и чак тогава обръщате. И последно. Така. И сега вече валето ви трябва да е, валето пика, естествено трябва да е по средата. И след като ето, първата карта е четвърта. Махате и вече обръщате валето пика и го слагате тук. След това му казвате, че една карта се е обърнали и това е валето с пътия. Както виждате, в всяко слагане валет се виждаше. И така... Ако трикът ви се обърка и ако ви останат две карти, да знаете, че валето пика ще е най-отгоре на тези две карти. Довиждане.